Разговорът в студиото започна и докато бяха кратките реклами, така че сега ще станете свидетели и на това, което си казаха народният представител от Патриотичния фронт Димитър Байрактаров и общинският съветник от БСП Лява България Калоян Паргов. Първо добро утро. Добро утро. Да започнем с това, че наистина се получи Брекзит на острова и отбора на Англия вече не е на Европейското първенство, а се очаква и Великобритания да напусне Европейския съюз, ако бъде задействан член 50 от Лисабонския договор. Възможно ли е това, до какво ще доведе и какви ще бъдат политическите решения, защото те са повече от необходими сега. Да започнем с господин Байрактаров. Член 50 все още не е задействан, но пък така референдума, който се проведе, е нещо изключително полезно и хубаво, защото действа отрезвително според мене. Но мисля, че е хубаво и ние да си направим така една равносметка след 10 години в Евросъюза, къде се намираме като държава член на този съюз. Къде се намираме? Повече даваме. Намираме, да ви помогна с въпросите. Намираме се, не, нека да не ги разглеждаме така нещата, дали повече даваме или повече получаваме. Въпросът е, че България е най-бедната страна. Това е факт. Европейски цени навсякъде, а иначе пенсиите са африкански, което оказвам с огромно съжаление. Тоест, за 10 години в Евросъюза ние не сме отлепили, така да се каже, и на 2 сантиметра. Ма направихме магистралите. И оттам нататък следват вече онези такива високопарни и високомерни поведения на европейските чиновници, на европейската бюрокрация, която ни залива с доклади, с полуки, ма правете това, правете онова. Всъщност никой не казва една от причините, заради които близо 18 милиона британци гласуваха за излизане от Евросъюза, че тя е на първо място социална причина. Това, което се случи миналата година в България, заплашваше и британците. Тоест, поредната реформа в пенсионната система, увеличаване на възрастта за пенсиониране, само че докато тук България хората си стояха, мълчаха си, ръкопляскаха на отличника Калфин за това, че след няколко години няма да имаме възможност и да се пенсионираме, защото шанса да достигнеш такава възраст е... Говорите за 65 години. Говоря за 67 години, не за 65, а за 67, защото това са промените в Кодекса за социално осигуряване, предложени от Калфин. Да. Миналата година, юли месец, станаха. Естествено, ние от Патриотичния фронт категорично се противопоставихме и това, за което сме обяснявали и сме говорили, за огромно съжаление, всеки ден се доказва, че е било истина. Добре, след малко ще се върнем на социалните системи, но сега отидаме към господин Паргов. Вашият анализ какво показва? Всъщност след това, което всъщност имаме между едно решение другото, за референдум, но кажа, нямаме Брекзит. Между другото ще го кажа на шега, но след като Исландия изхвърли Англия, това показва, че в момента ще имаме Европа на две скорости все по-засилено. Казвам го, правя го като паралел, защото малките държави в Европа или средно-големите, защото България не е малка държава, тя е средно-голяма и трябва да го осъзнаваме. Нали? Малко се подценяваме, като казваме, че сме малка държава. Малки сме вчера в мисленето си. Видяхме вчера исландците. Ще трябва да се обединят в блок срещу така наречените големи държави, които виждаме, че веднага реагираха и се събраха. Говориме за тази шесторка от основателки на Европейския съюз, в който да мислят като ядро на съюза какво ще правят от тук нататък. Получи се един вид изолация на останалите членове, което създаде много лошо впечатление. Днешният съвет в Брюксел ще е много интересен с изводите си и най-вече с поведението си. Не, че нещо ще реши. Тъй като член 50 за първи път трябва да се въведе в, така, в приложение, зависи от самата Великобритания, от нейната воля, защото това, че имаме произведен референдум, все още не значи нищо. Така. Тъй като предстоят важни политически решения по този въпрос. Те стъпките дали ще са има, дали ще има дали ще се предизвика повторен референдум, дали ще се предизвика отрезвяване, но виждаме, че големите финансови кръгове в лондонското сити, предимно съсредоточени, не са много щастливи от това, което реши селото в Великобритания.
което ясно показва, че и в една Великобритания има определени дисбаланси. Какво да говорим за една България, в която навсякъде има дисбаланси. На последно място сме в Европейския съюз. Нашите доходи са най-ниски. Постоянно ни товарят с косвени данъци. Ето, билечето в София от Лев и 60 е едно косвено натоварване на данъкоплатеца. Това вече и госпожа Фандъкова го призна, че билечето е скъпо в София, така че... Те искаха 2,10 евро. А за сметка на това отидете на Северната тангента, където всички, включително и господин Байрактаров, тъй като направихте анонса, за това си говорихме преди предаването, който живее в Нови Искър, е принуден да преминава през огромни препятствия, докато стигне до центъра или най-малкото до студиото на канал 3. Трябва да тръгне поне 2 часа по-рано, за да може да е сигурен, че стигне на време. Знаете, че София е България, но България не е София. Що се отнася до пенсионната реформа и до начина поведение на България? Това е големия проблем. И това е нещо, което може да обедини политическите сили, без значение от ляво или от дясно. А именно защита на националните интереси. Ако ви прави впечатление, другите държави, не го казвам с задоволство или с някаква скрита завист, но другите държави се държат много по-единно. Защото когато трябва да изкопчат отстъпки от Брюксел, когато трябва да поставят национални искания, те са обединени. Ние като че ли си правим политика на гърба на Европа, а Европа си прави своите игри на гърба на нашия данъкоплатец. Давам ви пример, аз съм го казвал и във вашето студио. Какво се случи с еврофондовете? Е, 2020 Европа, ще ги спрати тогава. Европа и Европейската комисия ясно даде сигнал, че не е доволно от начина, по който еврофондовете се харчат в България. Защото изводът е, че една шепа богати хора в България, по смисъла на начин на разпределение на порциите в държавата, забогатяха на гърба на европейските бедни, в случая на българските тези бедни. Тези корупционни практики ги има не само в България, те са в целия Европейски съюз. Тук не говорим за корупционните практики. Тук говорим за ефекта от използване на всяко едно евро в България. Ефект. Да вземем програмата за селски райони. Кажете ми, тенденцията към обезлюдяване на селските райони спря ли се с еврофондове? Не, това е свързано, защото тук нататък ще говорим за пари, ще говорим за влияние. От тук нататък член 50, когато се задейства, означава, че ще трябва да има преразпределение на силите в Европейския парламент, тъй като Великобритания е важен балансьор. Когато излезе със своите евродепутати, когато излезе с цялата администрация, която е в Европейската комисия, всичко това е правено на база тънък баланс. Нали виждате, когато се приема една нова държава, как почва да се размества баланс и всяка една държава казва, не, аз искам още един човек там, искам още двама. Говоря за големите държави. Нали се сеща, че в обратния ред всичко това трябва да се преподреди. Добре, така, и това е много сложно така, като ви и преплетено. И двамата, като казус, вас, и не е лесно за разрешение. Великобритания няма да излезе от Европейския съюз. Поне такива надеждите и. Вижте, аз нищо не тъя. Никой не може да каже какво ще предприеме Великобритания като ход. И ако трябва да направим един по-достъпен анализ, първо трябва да си зададем въпроса, кой го караше Камерън да предизвика този референдум? Никой. Чисто политически от негова страна това беше един грешен ход, който беше плод на вътрешно-политически разногласия. Оттам нататък беше ясно, че 4 месеца достатъчно много негативи са се натрупали, за да забележете поколението над 50 години, което е доста вече по-чувствително от гледна точка на своята сигурност, всъщност да обърне този вод. Защото това са фактите. Оттам нататък ние нито ще сме хората, които ще решиме, нито пък ще повлияем по някакъв начин на британската империя, ако мога така да я нарека. Тя ще е всяка последната империя, която ще претърпи пътя си на крах, защото всяка империя започва с възход и накрая с крах. Но това, което е лошото, че виждаме едно поредно разцепление на една държава, защото е ясно, че при всички случаи излизането или пък всичките тези процеси водят до много други по-неприятни, по-сериозни процеси, което ни дава на нас повод веднъж завинаги да се замислим, че България може да успява само ако бъде обединена. Ако защитава националния си интерес, това за което сме говорили години наред, защото господин Паргов говори за програма за развитие на селските райони, само че тази програма беше отвоювана в кавички
още в периода 2005-2007 година, когато се затваряха главите по такъв начин, че всъщност една огромна част от българските общини изобщо да не могат да участват по тази програма. Ще ви дам един банален пример. Например, населените места около София, на времето, вместо да бъдат отделени и да бъдат ареали до 30 000 души, които да участват по тази програма и сега да продължат да участват, те всъщност са част от Столична община, без никаква възможност до достъп до тези средства. И оттам нататъка, момент само, и оттам нататъка виждаме едно съсредоточаване на средства в центъра на София, но примерно северния район на София продължава да обслужва населението с стари автобуси, но и то плаща 1,60 лв. За билети. Нали така, господин Парвов? Пътищата продължават да са разбивани. Вашите, и хората... вашите колеги подкрепиха 1,60 лв. Билетчето, докато БСП се противопостави. Вижте, аз не съм в общинския съвет. Добре, като говорите, да говорим и за политическите сили там, които са транспонирани. Сега не изместите центъра, темата е друга. Само едно изречение. Когато е планирана програмата за селските райони, София е планиран като един огромен ареал. Добре, моля ви, момента, програма за селски райони. Толкова много се говори. Ние сега си говорим за недоволството на хората от Европейския съюз. Само едно изречение. От тази ето сега ще кажа за недоволството и за бюрокращината. Едно изречение. Това е истината. В периода на планиране на новата програма... се пренася и в съответните държави и става все по-невъзможно хората да се ориентират всъщност какво се случва. Приемат се едни директиви. Ще дам достъпен пример за зрителите. Има директива, която трябва да защитава, примерно, потребителите от топофикация. Тоест, ако вие не сте поискали една услуга, никой не може да ви е тропоса и да ви кара да плащате за нея. Само, че случайно тази директива в България, тя не действа, разбирате ли. И го казвам, тъй като съм минал по целия път с писма до Европейската комисия, която учтиво ме посъветва да се обърна към нашата комисия за защита на потребителите, която пък естествено няма никакъв капацитет да се занимава с топлофикация. Сега, тоест, обикновеният гражданин влиза в един омагьосан кръг, продължава да бъде тероризиран от едно монополно търговско дружество и се оказва, че Европейската директива няма приложение в страната членка на Европейския съюз. Ето няма това, воля. Ето това турмози хората, трупа напрежение в хората. Това, което казва Паргов, е може би истината. Няма последния, воля. Последният резултат е всъщност дефицит, липса на справедливост. И виждате какво случва. Франция тресе се господин от Байрактаров, от протести. Ние живеем постоянно по европейски критерии. Да, ние живеем само по европейските тема. Цени, ако трябва да бъдем честни, но не и по европейските начина критерии. Начина, по който България си планира еврофондовете, зависи от България. Те са определени. 2013 година, когато планирахме тази програма, заедно с народните представители от София, от БСП, пледирахме и пред Столична община, и пред Министерство на земеделието, и пред Министерски съвет по повод това разпределение, районите, 32-те села около София, да могат да бъдат част от програмата за развитие на селските райони. Уви, това не го допуснаха и вашите коалиционни партньори в момента. Казвам го, вие сте, също имате това мислене. За съжаление, не сме успяли да окажем достатъчния натиск. Те не са ни коалиционни партньори, само да... Само партньори в управлението, да кажем. И в управлението, знаете, и че Патриотичния фронт... Само няма... подкрепят програма. Подкрепят. Ние подкрепяме програма и това, което сме го заявили пред това, го изпълняваме стриктно. Добре, дайте сега да не го говорим. Няколко неща. Първо, това е важен разговор. Брекзита в геополитически план. Е, това е важно. Дайте така, да видим и как засяга България. Видяхте какво се случи веднага след Брекзита в рамките на седмица. Турция стопля с Израел. Турция стопля с Русия. Тоест, излизането на Великобритания предизвика ответна реакция на различните центрове, геополитически или по-точно сили, които имат силно влияние в световната политика. И това е не случайен ход на Ердоган, търсейки да който така да го наречем за кожата на един политик, за самия него, тъй като той е в много сложна ситуация и започва да затваря един по един фронтовете, които сам си откри през годините. Второ, трансатлантическото споразумение. И след излизането на Великобритания, трансатлантическото споразумение е обречено на провал. Сини. Тя беше най-големия защитник. Между другото, Франция вече обяви своята позиция изненадващо по ТТИП, което означава, че ще има серия от такива национални позиции. Разбира се, България ще изчака да види на къде духа вятъра. Това е поведението на нашето правителство и чак тогава ще вземе позиция. Казвам го, защото този въпрос и в Общинския съвет сме го поставили. Трябва да си нарушаваме баланс, като сме любимците на Германия.
трето, в Европейския съюз. Трето, всички говорят, че Путин е големия победител от този референдум, съвсем популистки. Истината е, че Русия може да бъде партньор на Европа, тъй като от една страна стоят Съединените американски щати, от друга страна стоят Русия. Русия има своето място в геополитическата архитектура и политиката за сигурност в европейски и в световен мащаб. Особено срещу заплахата от ИДИЛ, борбата срещу тероризма. Това е нещо, което хората, имам предвид европейските граждани в страните членки, включително и в Великобритания, без значение позицията на правителството, защото видяхте външния министър сутринта, след като беше вече произведен референдум и ясни резултатите, вместо да говори за референдума, започна да говори за Русия, нали? Което е недопустимо. Мислите да кажете, че Великобритания ще затопли отношения с Русия? Не, Великобритания няма да затопли отношения с Русия, но казвам, че Европейския съюз трябва да търси партньорство с Русия. Uh-huh. И това самите събития, самото позициониране... Как го виждате? Това Германия и Русия да постигнат диалог? Защо? Те имат общи газопроводи. Защо мислите, че той някога е бил нарушан този диалог между Германия и Русия? Абсолютно. Всъщност, вижте... Един бивш канцлер, Шрёдер, е много добър, проводник на тези интереси. Защото Газпром и Северен поток. Знаем, че руснаците спират похода на Хитлер. Британците са оказали преди повече от 150 години. Няма вечни приятели, има вечни интереси. А интереса на Европа е да изглежда консолидирано. Европа ще има бъдеще в този състав, само ако намери обща кауза и обща цел, а тя е само една. Не Европа на две скорости, а привличайки всички страни членки, особено такива като България, подпомагайки им да изпълнат целта на европейската интеграция. А тя е да може конвергенцията да се случи. Или, сиреч казано на по-прост език, да мога стандартите да се изравнят и да има една хомогенност. Това не се случва. Ние вървиме точно в обратната посока от 2007, когато както сме влезли в Европейския съюз. И сега от цялата тази плеяда от чужди думи и термини, си задайте въпроса, какво е разбрал драгия зрител на канал 3? Е, това е телевизията колко... на Рола и хората сигурно се разбират. Така. И знаете ли колко го интересува в момента обикновеният български гражданин, така наречената геополитика? Само, че обикновеният български гражданин се задава няколко много прости елементарния въпрос. Всъщност, на югоизток от България стои един рекетьор, един диктатор, който рекетира всички наред, но България има нелеката задача да бъде външна граница на Европейския съюз. Само, че същия този Европейски съюз с онези дядовци, чичковци и бабички в европейската бюрокрация, да сте чули да са отпуснали една стотинка за подпомагане на България, за опазване на външната граница, точно на този Европейски съюз. Знаете ли защо? Поискайте, Байрактаров. Вие поискайте. Тези, които сте партньори. Нула. А вие, нима вие не сте защото, когато говорим за тази българска държава. Ами, нали вие се биете така в гърдите, че управляват и защитават интерес? Ние не управляваме и вземете малко да се по така научите какви са правомощията на един парламент. Гласувате ли решението? Решенията на мнозинството. Участвате ли в това мнозинство? Така, кои решения гласуваме? Участвате ли в мнозинството? Не, кажете ми, участвате ли в мнозинството? Защото, вижте, не е въпроса... Защото хората не ги интересуват изток и на запад. Гласуваме решение година и половина цената на електроенергията за битовите, т.е. за обикновените граждани. Няма поскъпва. Не само, че не е поскъпнала, тя е намалява. Гласуваме решение да се изгради цялото защитно съоръжение по южната ни граница. Гласуваме решение само да допълня. Не съм го вкарал в обяснителен режим, но когато се говори какво ги интересува хората и знам какво правим. Хората не ги интересува рекетиране. Хората ги интересува да имат доходи и хляб. Хората ги интересуват стандарти за геополитически план, знаете, че това е тема. Като нахлуят една камара от онези така наречени уж беженци, а те са чисти икономически авантюристи. Нали изкрънкахте от Горанов едни 60 милиона, оправихте оградата, допълнителни ви дали. Оградата се строи, дай Боже, до края на годината ще бъде напълно построена и това опазва България, защото ако нахуят онези, на които Европа, забележете, същата тази Европа, им дава по около 500 евро на човек. Не искат да идват. Така, а българският пенсионер взима 100 евро пенсия средно, и това го казахме вече. При праг на бедността от 300 лева, добре. Само че не е бил Патриотичния фронт управляващ, не е бил Байрактаров в управлението и неговите колеги. Да влезем или да не влезем в Шенген.
ние сме външна граница. България като външна граница трябва да поиска европейските партньори солидарно да й предоставят средства, за да може да се справи с опазване на външната граница. Не от нашия джоб, не от нашите данъкоплатци, не от нашите баби и дядовци, от нашите пенсии. И надявам се, че в бъдеще ще подкрепите едно предложение на БСП за преизчисление на пенсиите, когато това е правено от 2007 година. Господин Парков, влезте в час, защото господин Байрактаров при разглеждане на бюджет 2016 това го искаме... предложи минималната пенсия да бъде 300 лева. Не, и, забележете, и забележете от кой беше подкрепен. Момент само. От кой беше подкрепен? От десния формат бях подкрепен, а БСП отляво гласуваха против това предложение. Като направихме точни и ясни изчисления. Дадохме алтернатива откъде да дойдат парите. Първо, урязване на партийните субсидии. Стояха и гласуваха, въздържал се колегите от БСП, не можех да повярвам на очите си и на ушите си. Това са факти. По доходното облагане подкрепяте ли го? Като... Ма това е част от нашата програма. А, от вашата програма. Значи мислиме в една посока. Вие ще си станете партньори в социалната политика. Между другото, ако излезе в проучването, че с НФСБ може да партираме... Е внесъл два пъти закон. Нямате взимане на думата. Два пъти законопроект за облагане и промяна на данъчното облагане. Да, ако трябва да бъда честен, колегите в социалната комисия, начало с вашия лидер вече нов Корнелия Нинова, са подкрепили тези наши предложения. Защото както част от парите за пенсии ще дадат от това разликата, 800 милиона, господин Байрактаров, в бюджет 2017. Дайте да го направим. Искате разликата, ли? Разликата, аз искам, само че има една малка подробност, че не достигат гласовете. Ими да ги търсим, президентските избори са важен трамплин за това. Оставете ги сега президентските избори. Не, те са важни. Защото ако членовете на БСП кажат, че патриотите в лицето на НФСБ, ВМРО и Атака са потенциални партньори, ще трябва да се седнем да мислим за общи кандидатури. Членовете на БСП са казали, Вие бихте ли участвали в една такава конфигурация? Ние сме го казали много пъти. Национални интерес. Националния интерес. И Националния фронт за спасение на България са двата основни партньора в тази коалиция, наречена Патриотичен фронт. Само че решенията... Искате да кажете ВМРО. Да, не се взимат еднолично. Те се взимат колективно, като общо решение. И аз в момента не мога да говоря от името на политическия орган на коалицията и на съответно на партията, която представлявам. Предстои да проведеме разговори. Добре. Ние сме казвали, че и аз съм казвал лично, че най-доброто нещо е на обединена патриотична кандидатура. Да не викаме Цецка Цачева в президента, защото не може да ви се вземе думата, господин Байрактаров. Цецка Цачева е в Китай и няма как да я викнете. Да, там е друго. Две думи за накрая за Брекзита. Каквото и да реши Европейския съвет днес, Брекзита нанесе тежки удари върху Европейския съюз. Какви тежки удари? Чакайте сега. Казвам върху силата на Европейския съюз. Разтърси го и България, слава Богу, тъй като се намираме в периферията, за съжаление. Ние сме втора скорост, нали? Да, ние сме втора скорост. Ще има косвени последици, но ще има, но ние ще ги усетиме малко по-късно. Кога? След 2020? От преразпределение на силите, преразпределение на средствата, тъй като това е обект на разговори, ако разбира се, член 50 се задейства. Но така или иначе, от тук нататък България не трябва да поеме инициативата също, нейните представители и премиера и всичките министри, за да може да удържи на това разминаване рязко, което ще се получи от тук нататъка, което ще бъде в ущърб на такива държави като България. Защото ако до сега не сме усетили ползите от еврочленството, от тук нататъка, ако не си го завиваме, те няма да ги усетим. Добре, но позицията на премиера е ясна. Ние следваме политиката на Европейския съюз. Ние следваме политиката на Меркел. Добре. Това е позицията на премиера, да я уточним. Каквото каже Меркел, натам се въртим. С опцията ни дадат някой евро повече. Постоянно има разговори с Доналд Туск, председателя на Европейския съвет, разбира се, и другите, които са с Жан-Клод Юнкер. Знаете, сега ще участваме и с проект за плана Юнкер и така нататък. Вижте, плана Юнкер има нужда от ревизия в тази ситуация. Ако България следваше политиката на Меркел, това означаваше, че сега София трябваше да е претъпкана от
бежанци, да изнасилват българките под път и над път, както се случва в Германия, да няма кой да ги защити. Тоест, както виждате, България изобщо не следва пътя на Меркел. Второто нещо... Не се притеснявайте. Този така наречен референдум по никакъв начин няма да окаже каквото и да е било влияние на България, защото ние сме толкова бедни, че няма как да станем по-бедни от това, което сме. Толкова пъти го повторих, влияли на еврофондовете и субсидиите. Това след като излиза един голям нетен донор. Дай, това, моля, след 2020 моля, година. Моля, я повторете. След излизането на Великобритания. Ако не знаете, Великобритания внася вноска 0,51%. Тя внася една от най-низките вноски от брутния си вътрешен продукт. Тоест, Великобритания не само, че не е донор, а тя е един смукач, защото в нас е ни... Да, казвам го жаргонно, за да го разберат хората. Вижте, Великобритания е един частен случай в Европейския съюз. И от тази гледна точка, не случайно, ако сте следили, примерно, позицията на Италия. Е, добре да е, защото Италия след като момент, е смукач, след като е смукач, защо излезаха смукачите? Не искат да смучат повече. Това е много интересна теза. Ама защото идва един момент, когато... И другите държави започват да надават вой и пак казвам, защото идва момента, в който им казват, вие трябва да се увеличите възрастта за пенсиониране и онова поколение над 50 години казва, що не си гледате работата, ние няма се съобразяваме с вас, защото каквото и да си говориме, онези хора, за разлика от нас, не са минали през 500 години турско робство, за да има робска психика. Не се ви отклонявате. Не искам да влизам Дайте да се върнем на социалните системи, защото много така, хора от Европейския съюз отиват на Великобританската пенсионна система, отделно ефтината работна ръка и така нататък. Еми, ето аз затова в началото започнах и казах, работиме и живеем по европейски цени. Дори да вземем един пример с горивата. Горивата в България са по-скъпи в голямата част от богатите държави в Европейския съюз. В същото време почти всички цени са изравнени с тези в Европейския съюз. Нарича синхронизиране и уеднаквяване на стандарти от гледна точка на цени. Господин Байрактаров, никой на популярен език не казва има ли картел за горивата. Да, ще отидем до нещо по-интересно, това с което започна господин Паргов и той може би правилната посока на разсъждаване. Една система, наречена финансова система, в България години наред, защото това са европейските банки, изсмукваше жизнените сили на българския народ с едни високи лихви по кредити, с непоносими условия. В същото време, българският вложител в момента трябва да си плаща на банката, за да му бъдат парите в банката. Така, нали разбирате за какви диспропорции, за едни катаклизми, тя е изключително ниска. Да, вие ако имате примерно 10 000, вие плащате на банката, за да ви вместо тя да плаща на вас. Да. Така е. А колко ги пази, ги видяхме, нали, през това друга катаклизмка. Дайте финал от господин Паргов. Истината е, че ние... Ще и това е правилно, което давам му е, защото все пак мисля, че разпределяме времето. Не, аз съм толерантен. Истината е, че ние трябва да бъдем обединени и национално отговорно, да си защитаваме нашия си национален интерес. Благодаря, това е правилно, господин Паргов. От тук нататък, от този Европейски съвет, България трябва да бъде много активна и инициативна, за да не допусне да бъде ощетена от всички тези преговори, които ще се водят. Европа не на две скорости, ако иска да има тази Европа. В противен случай няма смисъл от тази Европа. Така я чувстват и всички българи, по-голямата част, по смисъла на това, че не живеят по-добре, а живеят по-зле. Това е голямата задача пред нас, политиците. Без значение нашите различия. Аз ви благодаря. Благодаря ви за атрактивния разговор. Наистина получи се такъв, какъвто е и формата на всяка сутрин.